В другарство помежду ни и уплаха аз, как дружно качвахме се трима в чужди дом по късен час и само за секунда кратка потъна стълбището в мрак, а на широката площадка, щом долу някой свет напак, видяхме се ужасно ясно в странен куклен минует, един наляво, друг надясно, като слепци с ръце напред.